Здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на Super City Story. Трети епизод. Продължаваме с нашата поредица. Като миналия път едва превзехме Чайнатаун. Нека да видим на картата. Има доста места за вземане. Днес ще завземем канализацията, ако успея и как се нарича това бе? Метрото. Нека направо да се насочвам натам. Имам си меч. Оу, Ханибал Лектър. Ханибал Лектър. Иска да ме бие. О, не. Тук са главни злодеи. Ани Бог, победих. Върни с оръжието ми. Това е Кендимен. Него ще го убия така. А да е по-честно. Добре, добре. Какво? Как ще е твоя, бе? Добре. Изчезва от тук. Прави се на полицай. Нека да се преобразя. Не искам да ме видят като цивилен тия злодей тук. Пеннивайз. Добре, значи ще знам кой да победя. Дай да го налагам малко с меча. Да, тази тръба. Други има ли? Не, само той е. Добре. Само аз и ти, Пеннивайз. Никой друг. Победих го. Малкият Джорди го победих. Но май умря. Добре. Тук има пари. Ще ги взема. Нещо друго. Този динамит ще го гръмна, за да не може никой да го използва. Добре, спечелихме канализацията. Сега да се излизвам от тук. Дайте да спия малко. Ама той ми взе само малко кръв, аз повече си използвах силите. Отиваме към метрото. Нека да се трансформирам в Робин. Добре, Evil Agent-а победихме. Изчезва от тук. Добре, аз поемам Карнейдж. Ти поеми Жокера. Карнейдж е победен. Клетус Касати. Изчезва от тук.
но още не е наше. Влака наш ли? Да. Добре. Благодаря ти, Кит. Поеми го. Победихме го. Жокера към нас. Не. Той ще напредаде пак. No deserve to die. Да се опитаме да завладеем една от тези територии тук, хора. Пустинята, хангара, плажа или доковете. Мисля да отида към доковете. Ще летя до там. Не! Мечът ми! Тук има много злодеи, изчезвам. Тук много злодеи си взимат почивка. Благодаря, хора. Който е казал на здраве, нали? Айдите, защо не мога да... Отлетна. О, не. Изчезвам. Татко? Добре, ти си от моя екип. Добре, хора. Ей, нямам много енергия. Няма да имам сили да ги победя тия всичките. Направо да започваме един. Ей, нямам сили. Не! Изчезвам. Дръжки ги. Оу, фак! Добре, там ще мога... Тук съм загубил кръвта си да... Гей си, Нестор, как ми взе меча. Какво му стана на героя? Май съм на сере, хора, не знам. Пусни го този шоколад. Изчезни от мен. Искат кар парка. Добре. Няма да губа повече време тогава. Оу, блъдшот. Какво става? Ще направя ревю и на него. Към кар парка тогава. Много от неговите хора. Не!
Пуснете ме! Не е честно! Трима срещу един! Хора, умирам! Умирам! Хора! Ще ме убият! Това са трима злодеи! Много са! Остави ме! Изчезвам! Изчезвам! I'm not going anywhere, Shao Kahn. Хайдете! Добре! Ела тук! Мистер Ворхис! Мръсен Джейсън! Добре, хора, взехме мисията. Но трябва да се възстановя. За малко да ме убият. Добре, да поспим. Добре. Има злодеи в наши зони, което това е лошо. Нека героя ни да се наспи. И ще приключвам епизода до тук, хора. Загубихме лазерния си меч. Моя любим лазерен меч. Ще трябва да го търся от Синестро. Добре, героя ми си върви сам. Спри бе, човек. Добре, хора, до тук ще приключвам с този епизод на Super City Story. Надявам се пак епизод да ви е харесал. Ако е така, ударете по палец нагоре, абонирайте за канала с камбана, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделите в социалните мрежи, така помагате много на мен и канала ми. И ще видим с вас следващия път. Чао!